Един малък зеленчук с огнен дъх, обагрен в ярки цветове, провокира най-добрите кулинари на Мексико. Чак от другия край на света, във ферма в село Страшимирово, пристигнаха майстори на кулинарното изкуство, за да открият българските люти съкровища. Мексикански готвачи лесно не се впечатляват, особено с люто. Вие видяхте какво се случи. Изключително останаха доволни от това, че техен продукт, техни продукти, типични за Мексико, се отглеждат в България и то, бих казал, може да прозвучи нескромно, на доста топ ниво. И останаха страшно доволни от дегустация. За халапено ли става? Не само халапено, и хабанеро, и те си имат и други серано, поблано, техни сортови, които са типични за Мексико. Най-разпространената е халапено, вие видяхте. И ние доста неща правим от тази чушка, и за да се харесаме на мексиканците, и то не на смисъл такъв хора, които професионално се занимават с готвене. Това са топ готвачи. И ние съм много доволна. Просто много ние сме страшно... Аз съм щастлив. И аз съм щастлива много. Заедно с гостите от Мексико във фермата пристигна и шеф Хю Бутин от Института по кулинарно изкуство. Пред група студенти шеф-готвачите изнесоха открит урок за мястото на лютата чушка в кулинарията и как се комбинира с различни вкусове. Те първо дойдоха, вие видяхте, с недоверие, особено студентите, така малко са, той е пък, нали, люти чушки, това, но малко по малко им стана интересно и ги посрещнахме с люти чушки, ниско ниво, разведохме ги един турист, оранжерите и цеха, видяха и след това ги разплакахме накрая с вече брутално лютите ни неща. Това говори, че добре за нас, че ги подлютихме здраво, това да подлютиш мексиканец за в България. За нас е гордост. За люта ферма е страшна гордост. Студентите получиха задача да измислят и представят в следващите дни креативна рецепта с избран от тях сорт люта чушка. Заедно с моите студенти и гост-шефове от Мексико сме тук в лютата ферма, за да се запознаем с чили продуктите. Това е впечатляващо място, чудесна храна. Изобщо в България има наистина невероятна храна с високо качество. Във фермата тук има чушки на световно ниво и мексиканските майстори са наистина впечатлени. Днес опитахме различни чушки и вече имаме идеи за разнообразни рецепти, които после могат да се опитат. Шеф Александра остана възхитена от чушката, с която България е известна по света. Тя много се впечатли от тази чушка български морков, която за жалост в България не е разпространена по това име. Има я много, но хората не я познават по това име. Български морков познавате като румънка, пловдивска шипка и още едно име някъде съм я виждал. А в цял свят тази чушка е много известна под това име. Български морков, българен кариот. Интересното при нея е, че тя е най-разпространената българска люта чушка в света. Има скала за измерване, Сковил. Идва от един американски аптекър, Уилям Сковил, и на него е кръстена тази единица. Като лютивост тя е около 20 000 Сковила. Дарина и Христо са и създатели. Те са селекционирали свой собствен сорт люта чушка, наречена български дух. Предстои патентоването й. Интересното при нея е, че тя е от друго семейство. Тя не е като нашите чушките, не знам дали лютите чушки и пиперите са 5 семейства. Тази е от съвсем друго семейство. Съвсем друга лютивина, съвсем друг аромат. Лютивината на създадената във фермата чушка е 500 000 сковила. Предстои още едно измерване във Великобритания. Фермата в село Страшимирово е създадена преди 8 години. Така Христо превръща страста си към лютото в бизнес начинание. Тук се пази генофонда на 250 семена, като се отглеждат най-популярните в света сортове чушки. Халапеното идва от град Халапа в Мексико, така се казва. Този град, тя е най-разпространената люта чушка в света, халапени. От нея се прави какво ли не. Интересното за нея, световни специалисти по лютото казват, че тя е най-вкусната люта чушка в света, когато е зелена. А когато е червена, вече е брак. И я бирате зелена. И аз бих казал, че на мен зелена по-ми харесва, защото си правиме доста интересни неща. Български рецепти. И така, микс. Тя е от 2 до 8 хиляди сковила. 2-8 хиляди сковила. А най-лютата за сравнение е 2 милиона, това ще ви кажа. И ние я отглеждаме, Каролина Рипър.
най-лютата в света е от 1 800 000 до 2 200 000 сковила. Представете се за каква лютивина става въпрос. Ами, нямаме случай, в който човек да е изпапкал е така от един път цяла чушка. Стигали сме до предния световен шампион, примерно Тринидад Моруга Скорпион, червен, са изяждали до някъде. Като сортове имаме на сяти, береме около 40-50 сорта, какво още имаме? Имаме най-разпространената люта чушка на Балканския полуостров. Лесковачка джинка се казва, тя идва от град Лесковац. Тя е една такава дълга, като нашия пипер сиврия, но е люта. Имаме серано, тя е най-известната след халапеньо. Имаме чушка банан, имаме кайен, имаме червено, шоколадово и оранжево хабанеро. Имаме Каролина Рипър, имаме Тринидад Моруга Скорпион, имаме и Инфинити, която е преди Каролината. Световен шампион била преди, да, била е само 40 дена за жалост. Имаме Нага, имаме Тринидад Моруга Шоколад, Тринидад Моруга Жълт и така още доста чушки като имена, сортове имаме. За да бъде процесът от семето до крайния продукт затворен, във фермата изграждат цех за преработка, който започва да действа преди 2 години. Правим сосове, няколко вида от люти чушки, правим сладка само от люти чушки. Тази година започнахме плодови сладка, които подлютяваме с люта чушка, става страхотна комбинация. Правим различни пастети зеленчукови, които са пак с люти чушки, разядки, сушим люти чушки, които ги предлагаме като цели, като стрити, люти зехтини, люти оцети. Почти всеки месец измисляме нещо ново. Аз открих, че са толкова много нещата, които могат да направят, да направя от тези люти чушки и ни става все по-интересно и по-интересно. Производството на люти чушки има своята специфика. Дарина, Христо, двете им дъщери и зети им са включени в отглеждането на зеленчука. Лютите чушки трябва да се посеят края на декември, началото на януари до 10 януари, за да получиш рано продукция. Имат много дълга вегетация. И да предвидим, нали, по този начин да затворим този цикъл е много трудно. Това е трудността на професията ни, бих казал. А самата лютивина влияе ли се от начина, по който се отглеждат чушките? Влияе ли се, примерно, от подхранване или поливане или... Вие ще не кажете. По-скоро лютивината има значение самото време. Когато е много топло, тогава чушките са по-люти. На нас ни прави впечатление, дори когато ги преработваме, има разлика дори в цвета и в лютивината. Когато е такова малка, време не, вече... Да, не е голяма разликата, но август месец, когато е най-топло, тогава чушките са най-люти, най-добре обагрени. Това са чушки, които обичат много топлина. Ние ги топлим до април месец, дори до май тази година. Ние ги топлим, гледаме да им създадем атмосфера, която е приятна за тяхното развитие. Ето тази година беше по-неблагоприятна май месец и това нещо даде отражение. Тази година за първ път, откакто се занимаваме, ни беше по-трудно, растенията не се развиха толкова добре, но пак можем да се похвалим с добра реколта. Но... Безспорно, колкото и да им създаваме, ние да се мъчим да им създаваме благоприятни условия, също има влияние и самото време. Визитата на гостите от Мексико завърши с дегустация, сосове, пастети, сладко от рози, ягоди и сливи. Всичко добре подлютено и апетитно.